Здравейте отново и добре дошли в моя канал. Днес имам едно видео с сводчове на тези червила на Maybelline, които получих в тази супер красива кутия. Ето как изглеждат те отвътре. Малко е трудно да ги покажа. И вътре има общо 10 цвята, които са комбинация от неутрални, розови, червени, тъмни, матови и кремообразни. Но чувствам, че малко закъснях за това видео, защото видях, че вече Снежи и Ели от Makeup That House са направили такъв тип видео. Реших да не прибързвам и да поднося малко червилата и преди това, за да мога да дам мнението си. Като цяло, червилата много ми харесват като наситеност и стразливост, но повече ми харесват матовите цветове, защото определено са по-издържливи. И естествено аз харесвам матовия финиш на устните си. Кремообразните не са любимата ми формула. Подхранващи се на устните и не изсушават изобщо, но не издържат толкова дълго. Искам вие да кажете долу в коментарите, след като видите всички цветове на мен, кой е любимият цвят на вас и кое червило бихте носили. И също може да кажете кое червило изобщо не ми харесва, защото аз имах и такива цветове. И да преминем към сводчовете. Искам да започна с по-неутралните цветове. Всъщност имам доста розови нюанси и започвам с номер 140, който е цвят доста розов. Intense Pink се казва. Така изглежда номер 140 Intense Pink. Той има по-скоро блестящ, не толкова, бих казала, кремообразен завършек. И както знаете, този тип финиш не е толкова дълготраен, колкото матовия, но също не е изсушаващ. Даже бих казала, че е подхранващ, сеща се като балсам на устните. И мисля, че цвета е доста приятен. Харесва ми и бих го носила. Следващият цвят, който ще пробвам, е номер 245 Magic Mauve. И той изглежда ето така. Доста е... Отново е розов, но има по-скоро лилава нотка в него. И мисля, че е доста блестящ, който аз в принцип не харесвам много с червилата. И ще видим как стои на устните ми. Извинете малко неравномерната апликация. По принцип бих сложила молив отдолу. Но исках да съм абсолютно честна за мнението си и за цветовете, които показвам, така че няма да го направя. Това определено не е моят цвят. Както казах, има лек блясък в него, което е доста тип 90-те години. Това ще изглежда долу-горе металически и определено не е моят цвят. Следващият цвят, към който преминавам, е номер 250 Mystic Mauve. Този е много подобен на предния, който пробвах, но няма тези блестящи частици, така че мисля, че този ще ми хареса доста повече. Номер 250 Mystic Mauve. Определено ме хареса повече от предния и определено е мой цвят. Доста розов е, но е по-тъмен и не е толкова изкрящ. И отново има кремообразен завършек, който казах, че е подхранващ на устните и се усеща доста комфортно. Следващият цвят е номер 630, който се казва Velvet Beige. И това вече е напълно неутрален цвят, който ми напомня леко на Velvet Teddy на MAC, но доколкото виждам има много по-кремообразен финиш, а пък Velvet Teddy на MAC е матов.
ето така стои на мен номер 630 Velvet Beige. Това определено е неутрален цвят, както казах, и отново има този кремообразен финиш, който не ми е любимия, за съжаление. Аз винаги предпочитам матовите червила. Хубав цвят е, харесва ми. Определено бих го носила. И последния по-светъл цвят е номер 940 Rose Rush, който вече е матов. И всъщност аз даже не носих единия ден, така че не е нещо ново за мен. Сега ще покажа как стои. Така изглежда номер 940 Rose Rush. Много наситен розов цвят е и е матов, но не бих казала, че е изсушаващ на устните ми. Всъщност доста добре се усеща и беше доста добре като издържливост, между другото. Барбенски цвят е, определено не е за всеки ден, но ми харесва как ми стои. Определено бих го носила, когато искам малко повече разнообразие. Сега вече може да преминем към по-ярките и неутрални цветове. Първия, има доста червени между другото, първия е номер 180 Crazy Pink. И то е доста наситено цикламено розово. И ми е интересно как ще стои на мен, защото аз определено не нося такива цветове често. Номер 180 Crazy Pink. Да, това определено не е цвят, който аз бих носила често. Отново има кремообразен завършек и е доста наситен цикламен цвят. Не мисля, че стои зле, но просто не е нещо по вкуса ми. Цвят, който ще пробвам е номер 904 Vivid Rose се казва той и е страшно ярко, нещо средно между червено и розово. Нямам търпение да го пробвам. Стои толкова наситено, колкото изглеждаше в гилзата, но не е лош цвят като цяло. Отново е малко по-розово, отколкото червено. Може би ако беше малко повече червен, ще да ми харесва повече. И това беше номер 904 Vivid Rose. Следващият цвят отново е матов и е номер 965 Siren and Scarlet. Този потенциално е любимия ми от всички, които ще пробвам днес, но не искам да прибързвам с мнението си, защото все още не съм го сложила. Това определено е любимия ми цвят от цялата колекция, която получих. Номер 965 Siren and Scarlet. Както казах, е матов цвят и много ми харесва, защото е класическо червено и даже много се отива с грима, който имам в момента, с черна очна линия, златист крепач и много ми харесва. Матов е, но не е прекалено изсушаващ и се нанася доста лесно на устните, въпреки че без молив отдолу беше голяма мъка за мен. Имах само два цвята, които да пробвам. Номер 547 Pleasure Me Red, който много ми напомня на 50 Shades of Grey. Защо ли? Е малко по-тъмно червено и също много ми харесва като цвят, но не е матов, така че видим как стои на мен. Много ми харесва определено. Формулата е страшно хубава. Не знам дали имаше някаква разлика с останалите крилообразни червя, които пробвах, но това буквално се хлъзгаше по устните ми. Много комфортно беше за нанасене. Цвета много ми харесва и
червило по зъбите. И е доста наситен. Единственото нещо, което не ми харесва, естествено, е, че не е матов цвят. Но какво правя аз, когато имам любимо червило, което не е матово? Вземам след нанасене, вземам една салфетка и леко го избърсвам, след което нанасям пак вземам салфетка и накрая се получава матов цвят от всичкото това. Единственото нещо, което бих казала, е, че не е много полезно за устните, защото се изтърпват и стават доста по-сухи, отколкото са. Но това е варианта. И преди устните ми напълно да са умрели, ще пробвам последният цвят, който имам, номер 886 Berry Bossy, който ми изглежда най-интересно от всички цветове, които имам. Доста тъмно лилаво червило е и е от Bold колекцията. Сега ще видим как стои на мен. Ето това е номер 886 Berry Bossy. Първото нещо, което забелязах, за съжаление, е, че цветът не е толкова наситен, колкото изглежда. Може да видите как изглежда в опаковката и как стои до устните ми. Също това, което не ми хареса при него, е, че се захваща за изъхналите участъци по устните, както се вижда, може би. Нанасянето беше малко по-трудно от предното червило, което пробвах, затова съм малко разочарована от този цвят. И това бяха всички 10 цвята, които получих. Надявам се това видео да ви е харесало и не забравяйте да оставите долу в коментарите кой цвят ви е харесал най-много. Аз казах моето мнение, но е интересно да видя дали вие сте съгласни. Не забравяйте да харесате клипа и да се абонирате за канала ми. И ще се видим скоро. Това беше всичко от мен. Чао!